На еврейски език азбучен псалом. Алеф. Блаженни онези, които са правдиви в пътя, които ходят в закона на Господа, блажени, които пазят заповедите му и го търсят от все сърце, които и не вършат беззаконие, а ходят в пътищата му. Ти си ни заповядал за наредбите си, да ги пазим грижливо, да носи оправят пътищата ми, така че да пазят твоите наредби. Няма да се посрамя тогава, когато почитам всички твои заповеди. Ще те славя с правдиво сърце, когато науча справедливите ти отсъждания. Наредбите ти ще пазя, не дей ми оставя съвсем. Бет. Как ще очисти младежът пътя си, като му отдава внимание според твоето слово? От все сърце те потърсих, не дей ми оставя да се заблудя от заповедите ти. В сърцето си опазих твоето слово, за да не съгрешавам пред теб. Благословен си, Господи, научи ме на наредбите си. С устните си разказах всичките постановления, излезли из устата ти. В пътя на твоите изявления се радвах толкова, колкото в цялото богатство. За правилата ти ще размишлявам и твоите пътища ще зачитам. В наредбите ти ще се наслаждавам. Няма да забравя твоето слово. Гимел. Показвай щедрост на слугата си, за да живея. Така ще пазя словото ти. Отвори очите ми, за да гледам чудесни неща в твоя закон. Пришелец съм аз на земята. Не скривай от мен заповедите си. Душата ми премалява от копнежа, който имам винаги към твоите постановления. Ти си изобличил горделивите. Проклети да са онези, които се отклоняват от твоите заповеди. Отдалечи от мен укор и презрение, защото опазих твоите свидетелства. Даже първенци седнаха и говориха против мен, но слугата ти размишляваше за твоите наредби. Твоите свидетелства наистина са моя наслада и мои съветници. Далет. Душата ми прилепва към пръста. Съживи ме според словото си. Изявих пътищата си и ти си ме послушал. Научи ме на наредбите си. Направи ме да разбирам пътя на твоите правила, така да размишлявам за твоите чудесни дела. Душата ми се топи от тъга. Укрепи ме според словото си. Отдалечи от мен пътя на лъжата и благоволи да ми дадеш да съблюдавам закона ти. Пътя на истината избрах. Твоите постановления поставих пред себе си. Прилепих се към твоите свидетелства. Господи, да не ме посрамиш. Ще тичам по пътя на твоите заповеди, когато разшириш сърцето ми. Хе! Господи, научи ме на пътя на твоите наредби, и аз ще го пазя до край. Вразуми ме и ще държа закона ти. Да, ще го пазя от все сърце. Направлявай ме в пътя на твоите заповеди, защото в него се наслаждавам. Приклони сърцето ми към твоите свидетелства, а не към сребролюбие. Отвърни очите ми да не гледат суета и ме съживи в пътищата си. Потвърди словото си към слугата си, което ще води към страх от теб. Отвърни от мен укора, от който се боя, защото твоите отсъждания са добри. Ето, купнея за твоите правила, съживи ме чрез правдата си. Вав. Нека дойдат върху мен и твоите милости, Господи, твоето спасение според словото ти. Ще имам какво да отговоря на онзи, който ме укорява, защото уповавам на твоето слово. И не отнемай съвсем словото на истината от устата ми, защото се надявах на твоите отсъждания. Така ще пазя твоя закон постоянно, за вечни векове, и ще ходя на широко, защото потърсих твоите правила. Ще говоря за твоите свидетелства и пред царе, и няма да се посрамя. И ще се наслаждавам в твоите заповеди, които възлюбих. Също и ще повдигам ръцете си към твоите заповеди, които възлюбих, и ще размишлявам за наредбите ти. Заин. Помни словото към слугата си, на което си ме направил да уповавам. Това е моята утеха в скръпта ми, че словото ти ме съживи. Горделивите ми се надсмиваха много, но аз не се отклоних от твоя закон. Спомних си, Господи, за твоите вековечни постановления и се утеших. Горещо негодование ми обзе заради нечестивите, които изоставят твоя закон. Твоите наредби ми станаха песен,
в дома, където съм преселник. Нощем си спомних Твоето име, Господи, и опазих закона Ти. Това е моето хваление, че опазих Твоите правила. Хет. Господи, Ти си мой дял. Обещах си, че ще пазя Твоите думи. Потърсих благоволението Ти от все сърце. Смили се над мен според Словото Си. Размислих върху пътищата си и обърнах краката си към Твоите свидетелства. Побързах и не се забавих да опазя Твоите заповеди. Връзките на нечестивите ме обвиха, но аз не забравих Твоя закон. Посред нощ ставам, за да Те славя за Твоите справедливи отсъждания. Аз съм другар на всички, които се боят от Теб, и на онези, които пазят Твоите заповеди. Господи, земята е пълна с Твоята милост. Научи ме на Твоите наредби. Тет. Господи, Ти си сторил добро на слугата си, според Словото си. Научи ме на добро разсъждение и знание, защото аз повярвах на Твоите заповеди. Преди да бях наскърбен, аз се заблуждавах, но сега държа Твоето слово. Ти си благ и правиш добро. Научи ме на Твоите наредби. Горделивите изковаха лъжа против мен, но аз от все сърце ще пазя Твоите наредби. Тяхното сърце надебеля като лой, но аз се наслаждавам в закона Ти. Добре ми стана, че бях наскърбен, за да науча Твоите наредби. Законът на Твоите уста е за мен по-желателен от хиляди мери злато и сребро. Йод. Твоите ръце ме направиха и утвърдиха. Вразуми ме, за да науча Твоите заповеди. Онези, които се боят от Теб, ще се зарадват, като ме видят, защото на Словото Ти уповах. Зная, Господи, че Твоите присъди са праведни и по справедливост си ме наказал. Моля Ти се, нека ми бъде Твоето милосърдие за утеха, според Словото Ти към Твоя слуга. Нека дойдат върху мен Твоите благи милости, за да живея, защото Твоят закон е моя наслада. Нека се посрамят горделивите, защото са ме повалили с лъжи, но аз ще размишлявам за Твоите правила. Нека се обърнат към мен онези, които се боят от Теб, а именно онези, които познават Твоите свидетелства. Сърцето ми нека бъде непорочно относно Твоите наредби, за да не се посрамя. Каф. Душата ми примира за Твоето спасение, но аз се надявам на Твоето слово. Очите ми чезнат за изпълнението на Словото Ти, като казвам, кога ще ме утешиш, защото станах като мях в дим, но пак не забравям Твоите наредби. Колко са дните на Твоя слуга? Кога ще извършиш съд над преследвачите ми? Горделивите изкопаха ями за мен, като се противят на Твоя закон. Всички Твои заповеди са верни, понеже хората ме гонят с лъжи, Ти ми помогни. Без малко щяха да ме погубят на земята, но аз не изоставих Твоите заповеди. Съживи ме според милосърдието Си, така ще пазя свидетелството на Твоите уста. Ламет. Господи, Твоето слово е утвърдено на небето до века. Верността Ти пребъдва от род в род. Ти си основал земята и тя стои. Колкото до Твоите постановления, те и до днес стоят, защото всички са Твои слуги. Ако Твоят закон не ми беше наслада, то аз и тогава бих загинал в скръбта си. Довека няма да забравя Твоите заповеди, защото чрез тях си ме съживил. Твой съм аз, спаси ме, защото потърсих Твоите наредби. Нечестивите ме чакаха, за да ме погубят, но аз ще внимавам в Твоите свидетелства. Видях граница на всяко съвършенство, но Твоята заповед е твърде широка. Мем. Колко обичам аз Твоя закон. Цял ден се получавам в него. Твоите заповеди ме правят по-мъдър от неприятелите ми, защото те са винаги с мен. По-разумен съм от всичките си учители, защото се получавам от Твоите свидетелства. По-разумен съм от старите, защото опазих Твоите наредби. От всеки лош път въздържах краката си, за да пазя Твоето слово. От Твоите постановления не се отклоних, защото Ти си ме научил. Колко са сладки на вкуса ми Твоите думи. Да, по-сладки от мед в устата ми. Чрез Твоите заповеди
станах разумен, затова мразя всеки лъжлив път. Нун. Твоето слово е светилник за краката ми и виделина на пътеката ми. Заклех се и го потвърдих, че ще държа праведните твои постановления. Много съм наскърбен. Господи, съживи ме според словото си. Приеми, моля ти се, Господи, доброволните приноси на устата ми и ме научи на постановленията си. Животът ми е постоянно в опасност, но аз не забравих твоя закон. Нечестивите поставиха примка за мен, но аз не се отклоних от твоите заповеди. Възприех твоите свидетелства за свое наследство до века, защото те са радост за сърцето ми. Приклоних сърцето си, за да върша наредбите ти винаги и до край. Самех. Намразих двоеумните, а твоя закон възлюбих. Ти си мой покров и мой щит. На твоето слово се надявам. Отдалечете се от мен, вие злодеи, защото аз ще пазя заповедите на моя Бог. Укрепявай ме според словото си, за да живея и да не се засрамя в надеждата си. Дръж ме и ще бъда в безопасност и ще зачитам винаги твоите наредби. Ти си презрял всички, които се отклоняват от твоите наредби, защото суетна е измамата им. Изхвърляш като шлак всички нечестиви на земята. Затова възлюбих твоите свидетелства. Снагата ми настръхна поради страха ми от теб и от отсъжданията ти се оплаших. Айн. Извърших правосъдие и правда. Не ме предавай на противниците ми. Стани поръчител на слугата си за добро. Не оставяй горделивите да ме угнетяват. Очите ми чезнат за спасението ти и за твоето праведно слово. Постъпвай към слугата си според милостта си и ме научи на наредбите си. Твой слуга съм аз. Вразуми ме, за да познавам твоите свидетелства. Време е да подейства Господ, защото наруших закона ти. Понеже аз любя твоите заповеди повече от злато, даже от чисто злато, понеже смятам за прави всички твои наредби относно всяко нещо, затова мразя всеки лъжлив път. П. Чудесни са твоите свидетелства, затова душата ми ги пази. Изясняването на твоето слово просвещава, вразумява простите. Отворих широко устата си и въздишах, защото копнеех за твоите заповеди. Обърни се към мен и се смили над мен, както постъпваш към онези, които обичат твоето име. Направлявай стъпките ми в словото си и не оставяй да ме завладее никое беззаконие. Избави ме от човешки насилия, така ще държа твоите заповеди. Осияй с лицето си върху слугата си и ме научи на наредбите си. Водни потоци текат от очите ми, понеже не се спазва твоят закон. Цаде. Праведен си ти, Господи, прави са и твоите отсъждания. Постановил си свидетелствата си с правда и превъзходна вярност. Моята ревност ме изяде, защото противниците ми забравиха твоите думи. Твоето слово е добре пречистено, затова слугата ти го обича. Скромен съм и презрян, обаче не забравям твоите наредби. Твоята правда е вечна правда и законът ти е истина. Неволи и утеснения ме намериха, обаче твоите заповеди са моя наслада. Твоите свидетелства са праведни до века. Вразуми ме и ще живея. Ков. Извиках от все сърце: послушай ме, Господи, и ще пазя наредбите ти. Извиках към теб: спаси ме и ще пазя свидетелствата ти. Изпреварих зората с викането си, на твоите думи уповавах. Очите ми изпреварват нощните стражи, за да размишлявам за твоето слово. Чуй гласа ми според милосърдието си, съживи ме, Господи, според отсъжданията си. Приближиха се онези, които нечестиво ме преследват и са се отклонили от закона ти. Ти си близо, Господи, и всички твои заповеди са истина. Отдавна зная от твоите свидетелства, че ти си ги поставил завинаги. Реш. Виж скръпта ми и ме избави, защото не съм забравил закона ти. Защити делото ми и ме изкупи. Съживи ме според словото си. Избавлението е далеч от нечестивите, защото те не търсят твоите наредби.
Много са Твоите благи милости, Господи, съживи ме според отсъжданията си. Мнозина са моите преследвачи и врагове, но аз не се отклоних от свидетелствата Ти. Като видях коварните, погносих се от тях, защото не пазят Твоето Слово. Виж колко обичам аз Твоите заповеди. Съживи ме, Господи, според милосърдието си. Същността на Твоето Слово е истина и Твоите праведни присъди до една траят до века. Шин. Първенци ми преследваха без причина, но сърцето ми трепери от думите Ти. Аз се радвам на Твоето Слово, като онзи, който намира много плячка. Мразя лъжата и се гнося от нея, но закона Ти обичам. Седем пъти на ден Те хваля за Твоите праведни постановления. Много мир имат онези, които обичат Твоя закон. И за тях няма препятствия, за да се препъват. Надявах се на Твоето спасение, Господи, и изпълнявах Твоите заповеди. Душата ми опази Твоите свидетелства, и аз ги обичам твърде много. Държах Твоите правила и Твоите свидетелства, защото всичките ми пътища са пред Теб. Тав. Нека стигне викът ми пред Теб, Господи, вразуми ме според Словото си. Нека достигне молбата ми пред Теб, избави ме според Словото си. Устните ми ще изливат хваление, защото ме учиш на наредбите си. Езикът ми ще пее за Словото Ти, защото всички Твои заповеди са правда. Ръката Ти нека бъде готова да ми помогне, защото аз избрах Твоите закони. Копнях за Твоето спасение, Господи, и законът Ти е моя наслада. Нека живее душата ми и ще Те хвали, и нека ми помагат постановленията Ти. Скитах се като изгубена овца. Потърсих слугата Ти, защото не забравих Твоите заповеди. И тези са Соломонови притчи, които събраха хората на юдейския цар Езекия. Слава за Бога и да скрива всяко нещо, а слава е на царете да издирват работите. Височината на небето и дълбочината на земята и сърцата на царете са неизследими. Отмахни нечистото от среброто и ще излезе съд за златаря. Отмахни нечестивите от царя и престолът му ще се утвърди в правда. Не се надигай пред царя и не стой на мястото на големците, защото по-добре е да ти кажат «Мини тук, по-горе», отколкото да те сложат по-долу в присъствието на началника, когато са видели очите ти. Не бързай да излезеш, за да се караш, да не би най-сетне да не знаеш какво правиш, когато те засрами противникът ти. Разисквай делото си с противника си сам, но не разкривай чужди тайни, да не би да укори онзи, който те слуша, и твоето безчестие да остане незалечимо. Дума, казана на място, е като златни ябълки в сребърни съдове. Както е обица и украшение от чисто злато за човек, така е мъдрият изобличител за внимателното ухо. Както е ледената прохлада в жътвено време, така е верният посланник на тези, които го изпращат, защото освежава душата на господаря си. Който лъжливо се хвали за подаръци, които дава, прилича на облаци от вятър без дъжд. Чрез въздържаност се склонява управител и мек език троши кости. Намериш ли мед, яж само колкото ти е нужно, да не би да се преситиш от него и да го повърнеш. Рядко слагай крака си в къщата на съседа си, да не би да му досадиш и той да те намрази. Човек, който лъжи свидетелства против ближния си, е като чук, меч и остра стрела. Доверие към неверен човек в усилно време е като счупен зъб и изкълчен крак. Както е този, който съблича дрехата си в студено време, и както оцетна рана, така е и онзи, който пее песни на оскърбено сърце. Ако е гладен врагът ти, дай му хляб да яде, и ако е жаден, утоли жаждата му с вода, защото така ще натрупаш жар на главата му, и Господ ще те възнагради. Както северният вятър причинява дъжд, така и тайно удумващия език разгневено лице. По-добре е да живее някой въгъл на покрива, отколкото в широка къща със свъдлива жена. Както и студената вода за жадна душа, така е добрата вест от далечна земя. Праведният, който отстъпва пред нечестивия,
е като мъден извор и развален източник. Не е добре да яде някой много мед, така също не е славно да търсят хората своята си слава. Който не владее духа си, е като съборен град без стени.